Малеко! Да буксува! Оле лек! Много газ дава, по-малко газ. Газ му кажете! Той трябва да го презакатиме някъде. Wireless. Разкачвам и трябва да го местим. Аз не знам дали да не изчакаш. Ще изчакам, разбира се. После, ако ти се върни и го пробвай. Това ли ти записваш на това? Нека да гледах клипчето да слагаш. Ама ти ги слагаш такъв само името, банкия и нищо повече. Не ги описваш. Банкия и дата и нумерация. Нещо такова те засичах. Да. Ама аз си мислях, че е една фронтера, ама се стих, че е по лепенките се стих, че стих. Няма проблем, няма проблем. Ами... на парад.